Здравейте! В този урок съм ви подготвила отново минало просто време за глаголите, но в отрицателна форма. Казвам се Мелят Мехмедова и съм преподавател по турски език. За да можем да кажем на турски не разбрах, не говорих, не погледнах, не казах и така нататък, трябва към основата на глагола да добавим отрицателна частица. Тя е в два варианта – ма или ме, която всъщност съобразяваме спрямо последната гласна буква на основата на глагола. Ако тя е твърда, имаме ма, ако тя е мека, имаме ме. След което трябва да изберем една от наставките за минало просто време. Всъщност те бяха 8 варианта, ако сте гледали предишното видео, но тук в отрицателната форма остават само два варианта, понеже имаме отрицателни частици. Ма, ако имаме ма отрицателна частица, имаме д за минало време, ако е ме, имаме ди. След което трябва да добавим отново личното окончание за минало време, понеже трябва да разберем все пак кой е извършителя на действието. Ето и няколко примера. Глаголът анламак означава разбирам. За да кажем на турски не разбрах или аз не разбрах, използваме, т.е. отделяме си основата на глагола, който е анла. Понеже последната гласна буква в основата е а, затова имаме и отрицателна частица ма. След което добавяме миналото време д и накрая личното окончание за първо лице единствено число аз, м. Тоест, аз не разбрах, на турски е ben anlamadım или само anlamadım. Глагола конушмак. Конуш – основата на глагола. Ма – отрицателната частица. Защо ма? Защото последната гласна буква в конуш е у. Тя е твърда. Затова имаме ма, след което и следва д. И личното окончание отново за първо лице единствено число. Тук 4-те примера са за първо лице единствено число. М. Тоест, не говорих ben konuşmadım или само konuşmadım. Bakmak. Основата е бак. Ма е отрицателната частица заради буквата А отново. Д е миналото време. М е личното окончание. Bakmadım. Не погледнах. Bakmadım. Söylemek. Söyle основата. Понеже последната гласна буква е, тя е мека, затова имаме ме отрицателна частица, ди миналото време, м личното окончание. Söylemedim. Не казах. Söylemedim. İstemek. Искам. İste основата. Понеже имаме буква отново, тя е мека, затова имаме отрицателна частица ме. Ди миналото време, м личното окончание. İstemedim не поисках. Ben istemedim аз не поисках. От предходното видео знаете, че местоимението не е задължително да се пише и да се казва. Дала съм спрежение на глагола конушмак. Тук цялото спрежение вече с всичките лични окончания за всяко едно лице. Ben konuşmadım. Аз не говорих. Sen konuşmadın. Ти не говори. O konuşmadı. Той или тя не говори. Biz konuşmadık. Ние не говорихме. Siz konuşmadınız. Вие не говорихте. Onlar
konuşmadılar. Те не говориха. Тук, ако имаме подлога в изречението, лар не е задължително да се пише и да се казва. Тоест, onlar konuşmadı също може да се каже и да се напише. Тук съм дала и пример с глагола искам. Ben istemedim. Аз не поисках. Sen istemedin. Ти не поиска. O istemedi. Той или тя не поиска. Biz istemedik. Ние не поискахме. Siz istemediniz. Вие не поискахте. Onlar istemediler. Те не поискаха. Или, ако имаме отново onlar, лер може и да не се пише и казва, т.е. onlar istemedi също може да ползвате. Относно ударението в положителна и отрицателна форма на глаголите в минало просто време, съм дала един пример в положителна форма на глагола bakmak и един в отрицателна форма, отново на bakmak, за да направите извинявайте, за да направите така сравнение къде слагаме ударението в положителната и в отрицателната форма. Ben baktım. Аз погледнах. Sen baktın. O baktı. Biz baktık. Siz baktınız. Onlar baktılar. Тоест, ударението пада на последната буква Тоест, гласната буква в самата наставка на миналото време. Sen baktın, o baktı, biz baktık, siz baktınız, onlar baktılar. Baktınız. В отрицателната форма ударението пада винаги върху последната гласна буква на основата на глагола. Тоест преди отрицанието. Ben bakmadım. Sen bakmadın. O bakmadı. Biz bakmadık. Siz bakmadınız. Onlar bakmadılar. Пак ще го повторя. Bakmadım. Bakmadın. Bakmadı. Bakmadınız. Bakmadınız. Извинявайте. Bakmadık, bakmadınız и bakmadılar. Ако трябва да кажа на тези. Anlamadım. Ударението е на второто А. Konuşmadım. На О. Bakmadım. На А. Söylemedim. На Е. Istemedim. Отново на Е. Това беше за това включване в този урок. Скоро очаквайте и следващото видео.